Ма не се случи. Защо? Ние това ни е отбора. Това ни е отбора. И когато в предни позиции и в средата не трябва да се допуска толкова много брак, нормално е да изглеждаме по този начин. Опитахме. Аз далеч от мисълта съм, че да обвинявам чета, че първо не са се искали, не са се раздавали, но нищо не се получи. Предни позиции, даже видяхте и накрая сега на празнове, та не можахме поне да изравниме. Но в момента това ни е състоянието. И ако и трябва да бъдем коректни, да видим какво разполагаме, и тогава да имаме някакви претенции. БНТ. По-опитни футболисти. По-опитни футболисти затвориха пространствата и в предни позиции хората не бяха достатъчно креативни. Аз не видях един да премине не човек да направи чисто преимущество. Всичко беше брак и нищо не се получи в предни позиции. Канал 3. Преди малко казахте, че това са възможностите. Това ли искате да кажете и на феновете, тъй като през целия матч и особено в края, крайно недоволни? С право... Да виждат друг Левски? С право феновете са, трябва да са недоволни, защото ние губиме матч. За кой път тук вече нямаме победа от началото на годината. Но пак казвам, трябва реално да гледаме какво разполагаме, какво са разполагали преди. Извинявайте, аз съм последният човек, който съм виновен за това състояние. Нали? Защото има и нески хора, които струват с доста пари и какво показват. Нали? Така че без нови хора трудно ще промени ситуацията. Виждате, Матео, той не може да изкара цял мач, защото той две седмици тренира. Не е играл 5-6 месеца. И една промяна на бега и става хаос, защото в средата на трена е само Илия Юрков, типичен хал. Той беше контузен, почти не е тренирал цял седмица и той не може да издържи целия мач. И за предни позиции вече казах, доста брак се допуснаха от всичките. Съжаление, може би това ще се да преодолява, ако имаше малко повече желание от тяхна страна, хората в предни позиции, да променят нещо. На някои първите грешки, някои така ми се сториха, че се обезвериха. Излизането на Роберта, виждате, правя смяна, вместо да е по-добре, то става по-зле. Така е. Но пак казвам, това ни е състоянието и трябва да бъдем, и преди сме говорили, че трябва да бъдем търпеливи. И особено трябва да още хора в защита, трябва хора в средата на терена, за да има креативност, да може да се влияе на матч. Така, виждате, влизат хора 2002-2003 година, които играха вчера, част от тях и с юношите. Спортал. Името на Уеслината се свързва с Левски. Възможно ли той да облече екипа и да помогне за решаване на тези проблеми в средата на терена? И какво е състоянието на Робърта след? То ще рано се каже какво е състоянието му, дано да се оправи за следващия матч. А за Ната трябва да питате собствениците развитието по този въпрос, защото трябва, аз доколкото знам, трябваше на 15 да дойде, сега нещо се промениха нещата. Но истината е, че аз още от самото начало в Царско село, началото миналото първенство го гледах и съм впечатлен от този футболист. Ако стане трансфер, ще бъде много добре за Левски. Мене те. Алис.
свали мотивация в част от играчи, най-вече в основните играчи в ние. Не, вижте, да, това е последното, което мога да кажа, че липсва мотивация на момчета. Просто много грешки допуска. Няма това самочувствие. Твърде и то, да, твърде млади са, то млади 22 години, вече не бива да ги причисляваме за младите, но въобще не са изградили психиката, че да бъдат лидери на този отбор. И оттам дойдоха и проблемите, допусканите грешки, които допуснаха грешки, това им повлия. Една точка ни вкара до загуба от Царско село в Ирена. Възможно ли опасно Левски се бори да не изпада тази? Не, Левски няма да се бори да изпадне, защото ако станем в това състояние, ще ни бъде много тежко. Но аз се надявам тук до и като и, прекъсването стане, ние да наистина да дойдат хора, които да променят облика на отбора. Няма друг начин. Ако смятате, че в този такова ние може да бъдем конкурентни, способни на Лудогорец, на ЦСКА, това в момента не сме, не е така. Трябва покрай опитни хора, тези млади момчета да се доизграждат. Казахте опитни хора, има ли някакво развитие около Валери Божинов, днес бе тук, Боби Цонев? В следващия дни ще стане ясно. Сега за сега няма никакво развитие. Но се надявам, пак казвам, да има някакво развитие в следващите дни, за да заприличаме на отбор. BTV. На кой? Не, ние в интерес на истината в някои моменти не изсваше късмет, защото всяка една грешка наша в средата на терена се наказваше и в парк да по същия начин и днес по същия начин в последната минута топката е в наше владение и става някаква безумна грешка и в следващия момент ни вкарват гол. А вие видяхте какъв гол изпуснахме, поне можеше да не загубим матч, поне равен да завършим. Но това е. Понякога трябва и късмета да покрие, но късмета обикновено върви с силния.